играя Майнкрафт. И тук аз малко поиграх. Направих някои работки. Направих къщата. Само крафтинг тейбъла. Бот! Видя, както виждате, с нов скин съм. Готово. Къщичка. И сега хора остават да направим. Така точно до къщичката ще направя. И тук. И да, ще снимам, както казах, спирам поредицата на Майнкрафт, обаче няма да я спирам. Оп. И... И това обаче няма да стане мина, хора, защото... Нещо. Така. Правя печка. Точно за печка, хора. Само че къде да отидем, къде. Ето. Готово. И да. Този клип. Този клип може да се направим. Това от този клип, според мен, като не мисля много. Това от този клип, абонирайте се за канала ми, пишете в коментарите дали искате още да снимам в този свят. И... абонирайте се за The Game, той все пак ми направи... И все пак ми направи... Как беше, бе? Кажете, бе. И все пак ми направи... Все пак ми направи това, бе. Интрото. Голямо чудо. И да, това от този клип. Абонирайте се за канала ми, казах и за The Game.
за Недъргот. И това е. Довиждане, хора. Пишете в коментарите и чао!